Нека празникът да започне! Дисни представя А ние имаме ли традиции, Елза? Съжалявам, Анна. Заради мен нямаме семейна традиция. Свен, тази Коледа. ще намерим най-хубавата семейна традиция на Анна и Елза. Очаквайте! Идваш ли сме? О! Ще търсим традиции от врата на врата. Правим захарни бастунчета. Колко захарно! Значи отрязвате дърво и после украсявате трупа му с свещи. Да, харесва ми! Влизането с взлом е разрешено на Коледа. О, още един Елен! Здравей! Еха, двамата си прекарваме страхотно! Ново празнично филмче на Дисни. О, хайде да им намерим традиция! Хубаво е да си свалиш въглените за малко, ако ме разбираш. Замръзналото кралство. Коледа Солъв. Коледният кекс! О, гадно! Направо мина през мен. От 24 ноември в кината. Само преди Тайната на Коко.